наш късмет днеска снимах и лисица, и чакал. Много съм щастлив. Гледайте. Здравейте! Днеска ви посрещаме от Мачарово, където сме на едно wildlife пътешествие. Както винаги с мене Любомир Момчилов, моя фотографски брат. Как казах, едно wildlife пътешествие, защото тук сме в едно укритие и за това говорим малко по-тихо. Има си някои правила, които се спазват. Това место може да снимате освен белоглав лишояд, също така и черен лишояд и египетски лишояд, който среща лятото и по-късно отлета на юг. Също така среща и черна каня. По сайниците може да снимате лисици, чакали и ако сте късметли и вълци. И само да добавя, има и два вида орли, скален и морски. Точно така, два вида орли, скален и морски. Между другото, днес времето сутринта е доста ветровито и облачно. Затова се надяваме да имаме късмет. Стискайте палци и ще се включим малко по-късно. Хайде, до после. Както видяхте, имахме доста късмет с птиците и снимахме голямо разнообразие. Лишоядите са социални животни, имат изградени навици. Първо се спуска най-гладният, като разглежда района, а другите кръжат, когато се уверят, че всичко е наред. Тогава се спускат всички да се хранят. Какво? Имаш ли да кажеш нещо? Ами, мога да добавя само, че тук в Мачалова е уникално, тъй като има доста програми за възстановяване на различните видове лешояди и благодарение на хората от региона имаме възможността да видим и да снимаме тези уникални състояния. Хайде, ние продължаваме да снимаме и ще се включим отново.
Панда, за наш късмет днеска снимах и лисица, и чакал. Много съм щастлив. Гледайте. Добро утро. Втори ден от нашия престой в Мачарово. Часът е 5 сутринта. Ставаме малко по-рано, да е време да изпием едно кафе. Както и казах вчера, има някои правила, затова да се качваме рано по-тъмно преди изгрев, за да може да не притесняваме птиците и всичко да си е по правилата. Така че наслаждаваме се на кафенцето и се качваме. Ще се видим отгоре. Включваме се малко по-късно от укритието и както видяхте, имаше доста интересни неща сутринта. Вчера ви споменахме за някои интересни факти. Ето и още малко информация. В Европа има 4 вида лишояди. Това е черният лишояд, така нареченият картал, белоглавият лишояд, египетски лишояд и брадатият лишояд. Всеки един от тях има точно определена роля в йерархията. Когато намерят умряло животно, първо отива карталът, черният лишояд, който разкъсва кожата и изяжда жилите под кожата, заедно с кожата също. След това идва белоглавият лишояд, който благодарение на дългата си шия успява да влезе в вътрешността, които яде. След това следващ ред е египетският лишояд, който успява да изде остатъците, които са останали от животното, и също така меса, които са останали по кокалите, и най-накрая место е това за брадатият лишояд, който изяжда, се храни с кокалите и изяжда направо гълта малките парчета, а по-големите ги чупи, тогава ги изяжда. За съжаление в България не се среща брадат лишояд, но се надяваме за бъдеще популацията му да се възстанови. Египетските лишояди са застрашен вид вече в световен мащаб. Много бързо тяхната популация намалява и това се дължи на 3 основни фактора. Първият фактор е ветрогенераторите, които се изграждат все повече
морските лишояди са прелетни птици и отлитат на юг. В повечето случаи по време на полета си те следват течението. Ветрогенераторите създават едно изкуствено течение, в което те много често попадат и се удрят в перките. Вторият фактор, това са електроцентралите, големите мащабни електроцентрали, които има посока към пустинята. И енергията, която те излъчват, направо изпържва самите птици. И не на последно место е намаляването на възрастните египетски лишояди, понеже те учат младите лишояди откъде да минават през прелета си. Тяхното намаляване води до доста по-голяма смъртност към младите лишояди, понеже те доста се бъркат по своя прелет на юг. Това е. Продължаваме да снимаме и ще се включим малко по-късно отново. Хайде! Какво ви трябва за тук, за да снимате? Статив, камера, телеобектив и голям набор от батерии. Днеска снимам с Nikon Z8 и обектив Nikon 180-600 с блед на 5.6, 6.3. Може статива да е с нормална глава, но за предпочитане е да с глава люка, за да може по-лесно да правите и по-бързо с самата камера. Сега ви оставам с още малко снимки. До следващата ни среща. Чао!